в онзи двубой с Славия. Футболистите на общо отиграване. Въпреки това опит за преса, която бе успешна за отбор на ЦСКА 1948. Първа възможност. Марио Илиевски и Димитър Шейтанов се намесва. А след последвалия изстрел и гредата се оказа верен помощник на вратаря на Септември. Опасността не е отминала и Джонатан комбинира със свой съотборник. Дали има нарушение? Отговора е не. В крайна сметка е маркирано такова. Попадението му няма да бъде зачетено и не бе зачетено. Сега нова грешка в изнасянето на Септември. Марио Илиевски владее. Включи се Бирсент Карагерен. Получава именно Карагерен възможност за него. Изстрел и този път резултатът е открит 1-0 в 15-та минута. Бирсент Карагерен с попадение във втори пореден двубой на своя тим. Ама нееносната контратака завърши с топка. Гутиерес. Първо включване на Михаил Полендаков не бе уважено то от Гутиерес. В крайна сметка добър опит за комбинация между него и Асен Чандъров. Чиста позиция 1-1. Септември изравнява резултата в 21-та минута след невероятно организирано нападение. Голмайстор е Витиньо. Много бързо успяха да... Радослав Кирилов страхотно си пое топката на гърди, елиминирайки съпротивата първоначално на Михаил Полендаков. Страхотни действия на Ради Кирилов. Изстрел над вратата. Полендаков. За Моран грешка сега на Пищевич и Моран в наказателното поле. Възможност за Септември. Витиньо, изстрел, греда. Каква възможност се откри пред Витиньо за второ попадение? Контратаките на Септември. Сега прекрасно подаване към Радослав Кирилов. Той вече в наказателното поле. За Бирсен Карагерен, изстрел на Карагерен покрай вратата. Евгений Сърдюк. Опит за комбинация с Радослав Кирилов. Той не по най-добрия начин успя да си овладее топката. Опита се да... Къде ще се включат отборите и от ФБ лига. Степанавичус, изстрел, греда! Поредна страхотна възможност, която се откри пред Септември. Завършва с изстрел в горната греда.